Здрасти, и днес ще играем на Among Us с моята приятелка. Сега почваме. Тя ще дойде сега. Добре, крилмейт сме, крилмейт. Просто крилмейт. Така, къде имаме таскове? Аз имам таск. О, кадно. Добре, направихме го. Кой е направил този кил? О! Чакай. Тази я бях видял ето с огъня. Да, видях Кати. Един имаше точно като мен изглеждаше, само че в друг свят. Така. Значи, тази за зашките уши е Катя. Така. И имаше и там. И тук ще ми каза, че синия е убил. Този там, да. Сега ще кажа, че той е импостър. Ужас. Грешният човек. Поне знам сега с кой да снимаваме. Ето, този се направи на мене. Кой? О, розовият ли е? Фиксаири се казва. Какво Кати? Казва се фиксаири. Тежи, като отидем там, ще го си. Много странно име, честно. То му е тук. Да, имаш право. Къде отидаха всичките хора? Така, ето го. Добре, направихме си тасковете. Добре, тук ще... Някой импостър е убил импостър. Така ли? Или някой се е направил на тоя. И ме е убил. Добре, казваме, че тази с розовата е импостър. Така. Но тя изглежда като мен. Да, но може как би е? не е тя. Може би е. Да видим. Интересно. Дай да видим, да. Или просто като сме били лоби е искала да се направи на някой. Защото тя има друг цвят на кожата. Сериозно? Те шегуват ли се? Моята е бяла, пък нейната е розова. Импостър, добре. Какво правят вънка? Добре, той беше бък, 100%. Само някой да не ме убие. Аз просто ще се опитам да се намеря. Не знам къде. Тази е тука. Добре, аз се пазя от тази. Какво? Кой ме би? Лилавия ме убил.
Добре, значи розовия и лилавия. Просто ми чакаме. Да. Майко, тото и направо лудост. Убиха мен, убиха и Кати, направо, то убийство, кръв навсякъде. Направо ще се видим, когато свърши играта. Добре, хора, явно ние загубихме. Явно Марио, не знам защо се казва Марио, победи. Много странно име. Така. Добре, айде, почвайте, айде. Катя, ти коя си? Бяла. Добре, бяла си. Добре, започваме. Да, започваме. И двамата сме крилмейти. От това къде си, Катя? Ти ще гоня. Аз не ги видях тези двата, аз че ги имам. Аз не старая. Върви с мен. Не знам къде си, аз съм на кораба. Аз съм добър. Аз ще светвам светлините тук. Аз гледам камерите. Добре. Кой ли убиха? Да гласуваме за това. Добре, айде, да гласуваме за синя. Ще го пиша, че е импостър, не знам що, ама без доказателства, ама... То всеки си иска неговия импостър да убие. Преди просто всеки гласува за някакъв си. Among Us. Кой ли е импостъра? Той само черния не е гласувал. Не, и синия, да. Айде да гласувайте. Майко миле. Те с какво направиха? Заспаха ли? Това май гласувахме. Явно са били прави. Бързо към светлините да ги оправим. Аз се блъскам в стената. Добре, никой не е умрял все още. Ето те, Кати.
Ето те, аз съм жълтия. Ма ти си като оня дет не беше убил. Така е ли? Нали миналата игра един тък гръм, на който изглеждаш като те. Как не си? Сега... Добре, значи то казва, че то импостърът е оранжевия. Добре, значи оранжевия. Други път казват, че червения. Аз го вече гласувах за оранжевия. Добре, значи оранжевия и катито е за оранжевия. Равни. Синя! Синя за мен? Синя импостър, значи. Синя, да. Защото той винаги гласува различно от другите. Добре, дай по-бързо, за да свършим тази тъпа аларма. Не, да не това. Да, заради алармата. Добре, нормално. Кати, ти ли? Да. Б. Гласувай за синя. Ай, защо? Защо си ти? Добре, синя доста приказала. Айде де! Червения, о майко миле. Но той само си мини мнението. Червения си един същ. Беше на оранжевия 2 пъти. Много гадно. И Кати ти натискай пак този бутон. Тъпите светлини. Така. Здрасти, Катя. Това ти ли си? Добре, аз ще видя дали някой е мъртъв, не. Но то всички сме тук. Кати, розовата е при тебе, се навря. Браво, Ади. Какво стана? Кой беше там? Не знам. Виж толкова много хора, че аз не ги забелязах. За оранжевия? Или за червения? Оранжевия. Не, синята е, синя. Синя. И сега сигурно пак ще бъдем равни. Най-после. Един импостър са. Моля. Да! Успяхме. И кой ти каза, че е импостър? Да, ти си. Сега спри. Значи следващия е оранжевия, нали? Ми дава да натисна бутона. Да, тук. Но то нали само по един път дава да се натиска?
Оранжевият ме преследва. Никой не е умрял. Ако са довече... О, не, оранжевият излезе от авент, бързо. Ако днеска достигнем поне едно харесване, ще направим до вечера клип как играем с машина. Щипка на машина, де. Да. Щипката му. Така. Тос ми казва, че аз съм влизал в евента, а той буквално беше пред мен. Как ти гласувай? За оранжево. Да. И ще има giveaway. Не. Да. Няма да има giveaway, не слушайте. Това ми се за днешното видео. До другия път и чао. Чао.